Руският президент Владимир Путин не спира да заплашва света с ядрено оръжие, доколко обаче това е само тактика за сплашване или действително намерение. Потърсихме отговор от един от световните експерти. Павел Подвиг е сред водещите учени в областта на руските ядрени оръжия. Николай Беремлийски разговаря с него. Павел Подвиг е един от водещите експерти в областта на ядрените оръжия в света. Носител на редица международни награди, независимият експерт към ООН е сред хората, които най-добре познават стратегическото планиране и разполагане на ядрени сили. Миналата седмица руският президент Владимир Путин направи изявление, с което вкара войната в една изцяло нова фаза. Как ще коментирате това? Разбира се, това се оказа злощастно развитие на ситуацията. Имам предвид и последното решение за мобилизация в Русия. Всичко това е ясна индикация, че руската власт планира да продължи войната. Освен това, решението за провеждане на така наречените референдуми в окупираните украински територии още веднъж затвърждава тезата ми. Путин и Москва нямат намерение да спрат войната. По отношение на ядрените заплахи, мисля, че ситуацията не се е променила особено. Руският президент отново повтори позицията си, според която ако Русия е заплашена и застрашена, той чувства, че е оправдано да отговори по всеки възможен начин. Това изглежда, че включва и използването на ядрени оръжия. Ако обаче разгледаме детайлите, ще осъзнаем, че е много трудно да предвидим как Русия би използвала този тип оръжие в контекста на настоящата ситуация. За пореден път Путин намекна за възможна ядрена ескалация. Способен е руският президент наистина да натисне големия червен бутон? За начало искам да кажа, че червен бутон всъщност няма. Не съществува бърз начин, по който да възпроизведеш ядрена атака. Запасът на Москва се съхранява на определено разстояние от оръдията, които се използват на бойното поле. И доколкото знаем, това е информацията от американското правителство и американската разузнавателна общност. Няма никакви знаци, че ядрените оръжия са преместени някъде близо до обсега на системите им. Това означава, че те все още не са там. Бих искал да добавя, че ако някой реши да използва този вид оръжия, то той трябва да измина определени стъпки, да планира, да издаде заповеди, да премести запаса от складовете до системите. Този процес засяга голям брой хора. Това е процес, който би отнел известно време. Часове, може би дни. Светът ще може да види, че някой се готви да използва ядрено оръжие, ще може да реагира своевременно. Искам обаче да подчертая, че всяка идея за включване на ядрени оръжия във военен конфликт, без значение от капацитета им, е абсолютно неприемлива, антихуманна и престъпна. Какви ще са щетите, ако Путин наистина използва този тип оръжие? Зависи от типа оръжие, от това каква е целта. Работата е там, че военната полза от ядрените оръжия не е особено голяма. Това, което те могат да направят, е да убиват хора, да убиват много хора. Надявам се, че всички сме наясно, че подобен сценарий е абсолютно недопустим. Думите на Путин предизвикаха остра реакция от световните лидери. Способни ли са те според вас да стреснат руския президент и той да се откаже от намеренията си? Със сигурност бих искал да видя по-силен отпор срещу този тип заплахи. Хубаво е обаче, че темата е на масата за световните лидери. Ако не греша, американският президент каза, че няма шанс Русия в действителност да си позволи ядрена атака, защото това ще я превърне в изгнанник на световната сцена. Тази война има за цел да отнеме правото на Украина да съществува като страна. Ясно и точно. Както и правото на украинците да съществуват като народ. Където и да сте, където и да живеете. Каквато и религия да изповядвате, това трябва да смразява кръвта ви. Силно се надявам, че държави като Китай и Индия ще изразят притесненията си директно към Русия. Аз бих искал да ги видя как го правят и публично. Путин и приближените му трябва да са наясно, че ядреният шантаж е метод, отхвърлен от абсолютно всички по целия свят. Каква е заплахата за националната сигурност на страните, които подкрепят Украина? Може ли Путин да иска да им отмъсти?
Ситуацията е несигурна. Според мен, ако няма директна намеса от военните им сили, държавите, които подкрепят Украйна, няма да бъдат цел за каквито и да е било действие от страна на Русия. Държа обаче да подчертая, че същите тези държави трябва да имат готовност Москва да се опитва да спре помощта им по всякакъв начин. В момента руската държава си има достатъчно проблеми, така че съм по-скоро скептичен, че тя би се въвлякла в конфликт с страни от НАТО, например. Частична ли е всъщност мобилизацията, която обяви Путин? Близо ли сме до момент, в който руският президент ще поиска всички здрави мъже на Русия да излязат на фронта? Трудно е да се каже. Това, което знам със сигурност, е, че решението не среща особена подкрепа в Русия. Много военни експерти имат своите резерви към ефективността на частичната мобилизация. Каквато и да е истината, обаче мисля, че тази мярка просто би въвлякла още хора във войната. Още хора, които може би ще загубят живота си. Можем ли да кажем, че ако Путин използва ядрено оръжие срещу Украйна, това ще е неговото политическо самоубийство? Труден въпрос. Силно се надявам, че сегашното ръководство на Русия разбира последствията от решенията си. Ако някой наистина прецени, че трябва да се използват ядрени оръжия, то със сигурност историята няма да го запомни с добро. Знаете ли, проблемът е, че държавите, които имат ядрени оръжия, усещат, че съществува приемлива ситуация, при която биха могли да защитят използването им. Русия не прави изключение. Не знам точно какви са плановете на Кремъл. Това, в което вярвам обаче, е, че ние можем да им повлияем да формираме силно послание, което да гласи, че дори и само заплахата за ядрена атака е неприемлива и строго осъдителна. Имате ли някакво послание, което искате да отправите към Русия, към света като цяло? Посланието ми е, че ние трябва да бъдем наясно, че ядрените оръжия не носят особена сигурност. По-скоро те могат да се превърнат в причина за ядрен конфликт. Трябва да се стремим към безопасност и сигурност, която да пазим без употребата на такъв тип боеприпаси. Не става дума за просто или лесно начинание. Мисля обаче, че цялото човечество би живяло по-спокойно, ако никой никога не прибегне до употребата на ядрено оръжие.